ние трябва да отговаряме на всички условия като педагогически специалисти, но когато се отчита този стаж в чужбина, на практика за нас той не е педагогически стаж. Има диференциация, която евентуално може да бъде обсъждана на министерско ниво, на синдикално ниво, според мен, тъй като ние получаваме много отрицателни отговори по нашия проблем за това да ни се признае този стаж не просто като социален, а като педагогически. И за момента такова решение няма. Съществуват много учители в България, които са работили и ако аз съм била само от 2010 до 2013 учител, има хора, които са отдали на тази кауза десетки години. Да, при завръщане в България се оказва, че всъщност този стаж не съществува. Здравейте, ще се спрем на два конкретни случаи на български граждани, които са работили в чужбина и в последствие срещат проблеми във връзка с признаването на отработения трудов стаж от чужбина в България. Здравейте, Нели! Много ми е приятно. И тук искам да конкретизираме, като стесним диапазона и кажем, че всъщност става въпрос за български учители, работещи в български училища към Министерство на образованието в чужбина. Разкажете ни за вашия случай. Българските училища в чужбина в началото бяха посрещнати с огромен ентусиазъм. Разбира се, те продължават да работят така. Нещата в последствие започнаха да се доизясняват юридически как стоят и в крайна сметка българските училища в чужбина, едновременно с това, че са вписани към закона на Министерството на образованието, те са училища към организации на българите в чужбина. Това променя статута на училищата и оттам се появяват проблемите, свързани с признаването на нашия стаж не по принцип, а като педагогически стаж в България. Проблема идва от това, че се появява едно странно противоречие. За да съществува училището, за да работи всяка година, ръководителят на училището изпраща копия от дипломите на всеки учител, дори и когато няма промяна в педагогическия състав. Изискванията са строги, така както са изискванията към българските училища. И все пак ние не си представяме документите едва ли не за кандидатстване всяка година. Тоест да докажем, че съществуваме като такива. Но тъй като там финансирането е за всяка година наново се подават всички документи. На мен лично като ръководител на училище едната година не ми беше разрешено учител с полувисше образование да води български език и литература в 8 клас. И нека да си поговорим за вашия проблем във връзка с признаването на трудовия стаж в България. И как започна всичко това? Всъщност противоречието идва точно от това, че ние трябва да отговаряме на всички условия като педагогически специалисти, но когато се отчита този стаж в чужбина, на практика за нас той не е педагогически стаж. Как се обяснява това? Има до някъде логика, защото ние плащаме осигуровките със средства на Българското министерство в страните, в които са училищата. От друга страна обаче, дори в страните, в които заплащаме този стаж, има диференциация, която евентуално може да бъде обсъждана на министерско ниво, на синдикално ниво, според мен, тъй като ние получаваме много отрицателни отговори по нашия проблем за това да ни се признае този стаж не просто като социален, а като педагогически. И за момента такова решение няма. А всъщност вие опитахте ли се да направите някакъв тип организация сред обществото, за да може да има някакъв конкретен, по-сериозен отзвук? Въпросът е отнасян много пъти и към омбудсмана, даже... Омбудсмана в момента? Не в момента, мисля, че предишния. Това, с което съм повече запозната е миналогодишното най-прясно заседание от 13 ноември на Комисията по политиките за българите извън страната. Там
едната точка от дневния ред е финансирането на училищата и втората точка е именно проблеми при признаване на педагогическия стаж на учители. Все пак е бил разглеждан Бил този е въпрос. разглеждан, Някакъв което, резултат? За съжаление, отговорите не са много оптимистични. Представени са аргументите. Мисля, че представители от Гърция са присъствали на самото заседание на комисията. Но, за съжаление, отговора на госпожа Ваня Балчева, която е представител на Министерството, е, че тези учебни заведения по нашия закон не са юридически лица. Българските училища. Всъщност има ли някакво разделение на самите училища в отделните страни? Защото аз, доколкото знам, в Чехия мисля, че има много голямо българско училище. То е вид училище. Цяло към Министерство на образованието. Там признава ли се трудовия стаж? Там се признава, не съм подробно запозната, но той е с друг статут. Точно за това имах предвид, поради статута, дали Точно. това е причината. Това не е от така наречените неделни училища, които допълват. Единият аргумент е това, че училищата не са юридически лица, и другия, че учителите са с много по-малък норматив в тези училища, макар че той може да бъде редуциран. И когато се завърнем и продължим да бъдем учители, се оказва, че ние в доста по-напреднала възраст имаме много по-малък стаж. Да, това е много странно. Представям си един, например, случай, чисто така импровизирано, за български учител, който завършва в България, заминава в чужбина, работи дълги години в чужбина по професията си, с дипломата си и да кажем връща се в България и се оказва, че всъщност той няма стаж, а е работил 20 години като учител. И не само, може да е бил директор, например, както вие ръководител на училище. Колко странно, аз смятам, че това е изключително неглижиране на хората, които са с висше образование, на хората, които са завършили в нашата страна, България. Смятам, че този въпрос трябва да бъде разгледан малко по-съществено. И които пазят българщината извън България. Разбира се, това е изключително голямо неглижиране към българския учител. За съжаление. Би било трудоемко, но е възможно да се намери решение с известни промени в наредбите, прецизиране или изготвяне на нови такива, за да бъде юридически чисто, тъй като отговора е, че на госпожа Балчева, че до сега, до всички места, които е бил отправен въпроса, няма категорична и ясна юридическа обосновка, че това е възможно. Много удобно. Да. Надявам се на добра воля за напред, защото наистина изисква огромни усилия да бъде прецизирано. Разбира се, учителите биха били сътрудници в едно такова обсъждане на проблема. Аз се надявам доста хора да гледат клипа и да се обърнат към нас с информация колко са случаите и можем ли така да добием представа за повече случаи, които са от същото естество. От цял свят са доста. Предполагам, българи по чужбина много, български учители по чужбина много, които всъщност те работят за България. Работят за това български език и литература да го има в чужбина и точно нашите български деца да не забравят нашата страна и нашия собствен език. Така че молбата ни е към министъра на образованието да се преразгледат тези закони, тези наредби и да защитят нашите български учители, които работят в крайна сметка за нашата България и за нашите собствени деца.